Добро утро, приятели, колеги! Отдавна се каня да направя едно клипче, което обяснява правилната процедура по закачане на ремаркето към съчленяване с влекача. Аз как го правя, как съм учил. Как ме е учил моя приятел Бати Данчо. Отделно дето се оглеждаме ремаркето, да им как ема. Първо дърпаме стопа. Задължително. Стопа, червения, за индианци. Тей. Дръпнали сме стопа, огледали сме всичко, ремаркето е готово. Аз вече съм закачил кабели, всичко. Обаче първо дигам, преди да съм закачил камиона, дигам композицията отзад и прибирам краката, преди да тръгна да го закачам. Тук съм закачил кабелите, преди да го набия на болта, защото да можеш да влееш тук и да си нагласиш всичко. Ей, бре, как е? Прибрал съм краката, смъкнал съм композицията в нормално положение долу. Не закачам камион с спуснати крака, закон. Защото краката се кривят. Бактисал съм да псувам и да викам. Малумници дет закачат с спуснати крака, преди да дигне композицията. Защото го мързи да слезе два пъти от камиона. Мържи го да качи 4 стъпала, да не му слабни тумбака. Аз така правя. И сега вече както в този положение композицията, качвам се горе и закопчавам. Давам назад и изтраквам. Те се прави. Да се знае. Защото бакти са ми от криви крака, не може да ги прибереш с манивелата. За мен те е правилно. Който иска да ми приказва. Може да карам от 3 години и половина камион, но това е правилото. Не можеш да закачаш камиона при спуснати крака. Ти лашкаш всичко, кривиш краката. И така. Той беше за цел да покажа. Другото всеки го знае как се закачат тук маркучи кабели. То той не е опасно. Но това и така нататък. Който както искате да го разбира. Айде за сега.